Една сутрин, докато се разхождал, хитър Петър се спрял пред една пекарна и се загледал в хлябовете. Какво само зяпаш, бре, троснато, го попитал хлебаре. Хитър Петър, който бил много гладен, казал: гледам ти хлябовете и де да имаше с кого да се обзаложа, че мога на един път да ги изям. А, не можеш, рекал хлебарят. Хайде да се хванем на пас. На какво? Попитал хлебарят. Ами ако не ги изям, ще ми обръснеш брадата и мустаците, казал хитър Петър. Хлебарят се съгласил и за всеки случай викнал бръснаре, да не избяга Петър. Започнал хитър Петър да яде. Ял, що ял, наял се здравата и повече не можело да преглътне и хапка. Тогава бръснарец се засмял, хванал го и веднага му обръснал брадата и мустаците. Засмял се и хитър Петър и рекал доволно: да сте живи и здрави, че с топъл хляб ме нахранихте и гладко ме обръснахте.